чат, усещам този орб. Духайте. Духайте, чат. Айде, чат, вие сте. Разчитам на вас. Духаме. А така, духайте, чат. Усещам го този орб. Добре, духате, чат. Добре, духате. Добре, така. А това не ми даде капсула, моля. Аха, значи капсулата е било само на скъпите. Окей. Добре, 20 за орба, фера. Ще е малко. Вземи си от паса работите в арена, между другото. 62 Unclaimed Rewards. Така, 4 орба. Есенция. Wealth Icon. XP Boost. Есенция. Mystery Emote. Orange Essence. Mythic Essence. Heaven Scale Focus Icon. Капсула, окей, добре. Капсула. Masterwork, Chest and Key, окей, добре, Dragon's Rage, Heaven's Key, Warp, окей, добре. Така. Сега даде ми някакви емоти, whatever, даде ми някаква иконка, whatever. Това колко струваше? Мога да си взема скинче, да видя. Hextech Alistair и Hextech Malzahar, мога да си взема лахтекото. Или мога да си взема някакви престижи. Kindred Border Icon 125, Prestige Guardian Nico. Престиж Батъл Академия Леона изглежда готино, между другото. CV Rush. Добре, чайте сега да таковаме. Смол. О, не. Кринч. Одисей си, дир, страхотно. What? Имам реворди? Рандум 975 плюс Кин Шарт. И Есенс. А, то имам някакъв квест да отключвам такива и те се повтарят. Аха, рад, какви са схема, джиги. Добре, това не го очаквах, това дойде като изненада. Дай да отворим етърналите, които ще ги дисенчантна. Защото ги взехме с Essence и имаме този безплатен скин, което е Cosmic Flight Anivia. И имаме 27 орба и капсула. Първо отварям орбовете. Изхемихме го, чат. Стискаме палци да излезе нещо. Чат, усещам този орб. Духайте. Духайте, чат. Не ти! Айде, чат, вие сте. Разчитам на вас. Духаме. А така, духайте, чат. Усещам го тоя орб. Ай! Добре, духате, чат. Добре, духате. Сега не дейте да духате, няма смисъл. Ето, вижте как знам. И сега не дейте да духате, пак няма смисъл. И сега не дейте да духате. Пак няма смисъл. Духайте, чат, вие сте. Усещам го тоя орб. Усещам го тоя орб. Аз съм най-добрия на руска рулетка. Дева, вече не духате, добре, чат. Добре, от 7 орба сме изкарали нищо. Едно време орбовете бяха доста по-джуснати. В момента са булшит. Мале, какви са тия работи, където ми дава, бе? За какво са ми? Пентакил морда. Ужас! Майко, Фъри Хорн Косплей Вейгър. Фъри Хорн Косплей Вейгър. Трябваше порцеланови. Не бе, те всички са шит. Батъл Куин Катарина. Майко. Е сега, 13-я, фаталния 13-ти орп е много важно да духате. Вейгър е фъри конфърмт. Слей Куин. Давайте. Е сега, усещам го. Майко, колко зле духаме, чат. Човек, всеки път,
Си казвам, че аз повече пари на Ритон няма да дам. Чай да прибера дрехите от простора. Не. Харци, караше. Ужас. И никога не излизат скинове за сапорти, забелязвате ли? Знае, че игра сапорт, никога не излизат скинове за сапорти. Бам! Добре бе, поне дай една капсула бе, брат! Поне една капсула дай! Road Warrior, motherfucker! Още само 7 чат. Навън тръгна вятър. Ужас. Black Frost Rex. Майко, вие представяте ли си 27 орба, 10 Mythic Essence и един Legendary skin? Пак Road Warrior ми изфарчен, какъв е шанса? О, глешам Malphite, най-накрая ще им скин на Malphite. То поне е хубав. Toxic Dr. Mundo, Toxic Gambling Habits. Айде, последния чат, вие сте! Вие сте! Давайте, духайте чат. Барон фон Вейхен. Скандални бакуци са раят. Чай са. Тия ме форсват да отворя 30 капсули, за да взема някакъв скин. Ревел скин перманент. Ще ми даде иконка поне. Хаймер Стрингер. Майко, колко изкамен се чувствам. Колко изкамен се чувствам. Та иконка поне е какво рерити е. Е, добре, добре, поне е лилава. Както и да е, сега. Не сме приключили чат, те първа започваме. Сега взимаме Барон фон Вейгар. Заедно с двата Road Warrior мисфорчена. Къде са Road Warrior мисфорчените? Не, няма да си използвам токените за такова. Ще видим за кого ще ги използвам. Къде са Road Warrior мисфорчените? Чат, що не виждаме Road Warrior мисфорчен? Някъде тук трябва да са, бе. А, ето ги. Рерълваме Барон фон Вейгар. И двата Road Warrior мисфорчена за... Джентълмен Гнар. Fair enough. Ice Drake Шивана. Добре, добре. Превъртаме играта. Реролваме супер вилан Вейгър този път. Ката Анивия? Noxious Hunter, ужас. The Witching Janna го нямам? Сега са имам ли още един рерол? Охо, имам и още как. Ковен Ария як скин, добре. Имам ли още рероли? Чай да видя. Може и да имам. Деба, нямам. Върно ли нямам? Нищо, ще фана нещо, което ме дразни, ще го рерола. А, имам бе! Офисър Кейтлин. Даже имам още един скин за рерол. Фери Корт Фюрва. Да, да, се чуят какви скинове да направят сега. Имам 3000 Orange Essence. Чайте да видим сега. Значи това със сигурност се дисенчантва. Само 300? Между другото, аз трябва да ги... Момент, тук имам още един рерол. Аз ще рерол на един от големите скинове. Защото имаше нещо, което имах две. Ага, ето ке. Труда ми, че се надава, okay. Така сега, какво искам да си крафт? Не искам да крафт на Малфайт. Блицкранка става, Камилата става. То скин е новия. Така. То Галио скин е новия. Ай, мисля, че нямам скин на Галио на този акаунт. Така, я сега да видим. Кои са тия, които ги имам? Champions 10, Skins 3. Те ги имам, така ли?
Тук имам още два скина. Този скин на карма е много грозен, но ще го взема да не ми се пада повече. Много сложна схема. Но много валю, много валю. Реално това е най-евтиният начин да взимаш скинове, ама трябва да знаеш схемата. Здрасти, Боби, какво става, баткото? Така, би трябвало да ми остане някъде около 600 Orange Essence. Го сметнах и Miss Fortune скина. Подготвяме се за ранг Тарама, чат. Така, 607, да, правилно го сметнах. Така, и сега мога да отида в магазина, да отида на Champions Eternals и да си взема ето това. Така, след което мога да отида в паса и да видя за какво си ползвам 2200-та токена. А така, сега имаме орбове, имаме Mythic Essence за 2200, което не е лошо. Има ли скинове? Чакай малко. Това Юми ли е? А, не, Смолдър. Добре, има скин. Includes border plus icon. Мисля, че най оферта да взема скина, нали така? В смисъл, скина дава най-много валю. Реално, то е рядкото нещо. Те са два скина, нали? Реално. Или е скин плюс нещо. Виж долу. А, border plus icon. Окей. Окей, добре, ще го взема. Така, и сега мога да взема един орб или три ключа. И мога да отворя три от съндъците. Добре, това беше оферта. И сега с това мога да си взема Леонът. А, така. Добре, мисля, че направихме добра схема. Мисля, че изкарахме добро валю. А да видим колко скина отворих. 6, 12, 18, 24, 32 скина. Те са по 5. А, да, по 5 нареца, да. 27. Дай. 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 Дай.